Какво става, хора? Аз съм Стопър и това е третия епизод на Chicken Invaders 4. Започваме. Гръм, трясък. Към ракетата я няма! Гадно. Уейв 22. Умираш. Изкунг се имате спас. Ако видите какво е това отстрани и горе, седно има бос, това е гъци... Напу... В смисъл като завършваш нивото и пише на колко процента е. Това се отключва за сключва. Аз май всичко съм отключил, не знам. А вие? О, фък тян. Какво? What the fuck? Стига се въртя, бе. Не мога да цена. Кокош и грип. Така. Музиката е наяка. Сега зад мене. Ще бием ли? Ще бием ли? Отиде, отиде. Я. 24-ти лев. Бана лодчик. Добре. И бомбичката направо да ги сбия. А, синя подаръче и яло. Но ме радва. О, 3 ракетки. 28 бочета. Добре. Ох, няма смисъл да чупа всичко. Много трудно ще стане. Още една кокошка пред мене и... Още малко и свърши това. 61%. Уау. Фак. Бори. И ти ме бе. А, 100%. Добре. Свършено. И това... Кой час? Това е лев 26. Добре. Square dancing. Ето ги малкото ключове. Не, големия съм не... Нямаше как. Мързеше мога стигна. Добре, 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 добре. Така. Още малко. А. Това пуска супори. Фак. Почти 2 милиона имам, бе, бати якото. От яйцата много се печелят, между другото. Парички. Та, бе. Та на моя земя. Така. Така, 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 мрийки, ти нямаш работа. Добре, добре, добре. Добре, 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 добре. Добре, добре, добре. Мри, и ти, и ти. О, голямо яйце, доста ще даде. Голяма паричка, yeah. И малка. На 73% свърши. Уев 28. Фак. Този е лесен. Фак, фрапса ми закрила живот. Ще го бием фрапса. О, ме дразни сега. Не мога да видим хубавите ми животи. О, аз скоро ще правя живот. А, на 1 милион се правят животи на живота. Така, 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 така. Добре. О, трябва ми две бучета и ще направя ракетка. Едно. Минус едно и това е ракетка. Айлен контейнер. Сега. Ще умреш много сартъп. Лак, не знам що. О, ето номера на пуска огън. На траск ек канон. Хах, препер туда и готов да умреш. Искаш ли? Ах. Айде бе, идвай ми бе, ще бием ли? Не бягай бе, че ще настигна. А, пусти бе. А, това е яйцето на живота.
Трябва да биете това. Трябва да го разкостите. Трябва да го биете. Тъпо яйце, но ме дразни. Гадни. Пуска едни много гадни червени. Това е много ме дразни. Така. Още малко, още малко. Мри, мри. Мри, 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 мри. Арбе. Ти да си пускаме. Така лев ти пра. Добре, добре, добре. Така. Стига бе. Ело отгоре се биеме като мъже. Сега. Стига бе се. Той ще го хванем, ще го правим само съкрия него. И се мислиш за много добър. А по-червеня бе. Сега ще виж какво ще стане. Ще гръмнеш, yeah. А, ракети. И потребители на V-Box 7, това беше третия епизод. Мички Инвейдърс, чао.